Уважаема госпожо Председател, посетилите ли току-що две лица, а именно вътрешния министър и председателя на ДАНС, всъщност Ви се подиграха. Ако това Ви е харесало, значи най-малкото аз имам към Вас въпрос. Единият каза, че са задържани 8 лица, които са конвоирани, другия каза, че са водени следствие действия срещу едно лице. Вие нещо разбрахте ли? А Вие сте председател на Народното събрание в парламентарна република. Т.е. в република с парламентарно управление. Т.е. Вие би трябвало да сте над всички тези хора и всъщност по логиката на демокрацията Вие би трябвало да сте гаранта на това, че в държавата не се случва така, щото докато единия не знае, правили се заедно, един е водил следствие срещу Николай Малинов само, а другия взел, че арестувал по някаква причина няколко професора, издатели и журналист. И това, ако е демократична държава, госпожо председател, Вие сте отговорна за това в момента. Вие сте единственият човек, Народното събрание и Вие като председател, които трябва да наложите елементарните правила на демокрацията. В противен случай губите смисъла си и трябва да освободите мястото, на което се намирате, което мисля, че е наложително сега. Поне се сменете. Нямате право да останете тук. Господин Кутев, няма как да накарам министъра на вътрешните работи и председателя на ДАНС да изнесат секретна информация. Имаше процедура за закрито заседание. Тя беше отхвърлена.